Добър вечер! Високо ще се задържи атмосферното налягане в средните ширини на континента. Във Великобритания, Западна и Централна Европа, както и над северните райони на Балканите. На Пиренейския полуостров дъждът постепенно ще спира. Над западната половина от Балканите обаче интензивните валежи ще продължат. И у нас тази нощ облачността над по-голямата част от страната ще бъде значителна. От запад отново ще завали. По високите полета на Западна България след полунощ ще превали слаб сняг, а по долината на река Струма дъжд. Сутрешните температури ще са между минус 4 и 1 градуса. Облаците ще се задържат и утре през деня. В Западна и Централна България ще превалява предимно сняг. През нощта срещу сряда в източните райони ще завали дъжд. Над планините ще е облачно, като още от сутринта ще завали слаб сняг. През деня температурата на 1200 метра ще е около 1 градус, а на 2000 метра – минус 4. На Балканите слаб сняг ще превалява на места в северо-западните райони. Дъжд ще вали в Албания и Гърция, като в най-южните райони валежите ще са интензивни, придружени и от силен вятър. По-голямата част от континента температурите са близки до обичайните за периода. От север към източна Европа ще прониква студен въздух и температурите ще се понижат. Утре там ще е облачно с слаби снеговалежи в централната част от Европейска Русия. Интензивни обаче ще бъдат в североизточната част на Полша и в Литва. Над британските острови и в повечето райони от Франция и Италия ще е слънчево. Над останалата част от Западна Европа, както и в Централна, ще има валежи от сняг, но предимно слаби. У нас в сряда облачността ще се разкъса и ще намалее. В четвъртък отново ще е облачно и над Югозападна България ще превали дъжд, в планинските райони сняг. През нощта валежите ще обхванат по-голямата част от страната. В петък дъжд ще превалява главно над южните и източните райони. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!